Здравейте с въпроси, които сте ни изпратили. Симеон Христов се интересува от това. Сега при преминаването на Фернандо Алонсо в екипа на Астън Мартин, с кой рейс инженер ще работи? Дали с този, който беше в Алпин или с този, който е Фетел? Изобщо като цяло инженерите вървят ли заедно с пилотите при така техните трансфери в различните отбори? Честно казано, не знам. В Алпин той работеше с един белгиец, Карл Лоус, който доста добре разбираше начин на работа на Фернандо Алонсо, но не съм сигурен дали той ще реши да напусне Естън и да се премести в Силвастон, за да работи с Фернандо. Това зависи, разбира се, от условията, които той има в настоящия си контракт и онова, което му евентуално могат да му предложат от Астън Мартин. Има много случаи, в които пилотите са следвани от своите рейс инженери, но не винаги се случва по този начин трансформацията и преминаването на тези хора от един отбор в друг. Андреа Стела, например, на времето последва Фернандо в различните му преминавания от отбори, но остана в Макларен. В момента е шеф на реално на инженерния екип на пистата. Така че не мога да дам информация дали Фернандо ще продължи да работи с досегашния си рейс инженер или ще работи с инженер, който му бъде предложен от Астън Мартин. Това, разбира се, е важно, особено за пилот като Алонсо. Не мога да бъда сигурен и в това дали човек, с когото досега работеше Себастиан Фетел, ще работи с Фернандо, дали няма да се потърси съвсем ново лице. Това са неща, които са важни, но според мен за Фернандо е много по-важен автомобила, който ще му бъде предоставен. Той се надява, че екипа на Астън Мартин вече с работата на Дан Фелос, за когото имаше толкова много спорове в миналото, в екипа на Астън Мартин, аеродинамика на Red Bull, той ще има значително по-добър шанс през следващия сезон от това, което тази година може да постигне с Алпин, най-вече заради страшно многото проблеми в издръжливостта на колата и в тази нова задвижваща система, която предложи реално френски екип или по-скоро екипа в Енстън с френско управление. Какво ще се случи, разбира се, трудно да кажем, но отговора на този въпрос ще видим през следващата година. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.